Аз съм Росен, а ви отново с канала ми Росен Channel. Здравейте, аз съм Крисо и идвам да преча на Роската да лови риба. С Крисо днеска решихме да откриваме пастъровия риболов, естествено 1 февруари, пастъровата нова година. За нова година на всички, успешна година. Много аванси. Много аванси. Като цяло виждате се, че шапките са готови. Не е рекламно лице, плаща се всичко, Моя само да кажа. Защото хората си мислят, че е рекламно лице. Не е станало още, не иска, дърпа се. Без пари вика, не искам. Получи се един доста добър риболов, като в горната част на реката се ловиха доста повече риби. От горе-долу 7-7,5 сме тук, нали? Толкова 7-15 даже. Малко по-нагоре спряхме да пикаме. Беше минус 11 градуса. Като спряхме на реката, не беше чак толкова студено, поне така първите 2-3 минути беше. Минус 6-7 градуса да е било долу. Обаче водачите се завързаха и беше доста тегло в началото. Райчо, като се показа, вече нещата станаха други. Те и куките на воблерите замръзнаха. Воблерите оставаха прави. И гащаризоните над колене беха летни. Воблерите, които използвахме, предимно които се ловях, поне които ловях аз, е ето този 50 мм сивенчето. Докато аз лових на него, Крис ловя абсолютно толкова успешно, даже и по-успешно, един 30 мм. Една балканка. Балканка, има я в клипа, ще я видите. Кой друг цвят също се ловеше много хубаво? Силото. Златния. Ето на този. Също имаше доста хубави риби, даже по-навреме беше по-предпочитания цвят. И ето агент с оранжевото. Тук в тази част ловеше доста по-добре. Като цяло пишеме го успешно откриване, тъй като ще стигнем до един много хубав вир и ще го похвърляме малко. Един-два пъти и потегляме нагоре. Окей? Просто защото не съм сигурен дали ще ни го оставят. Оп, първата риба за сезона. Айде! Американче. С Крисо вече записахме по една риба. Малки. Казвам, че записахме по една малка рибка с тебе. Говоря на камерата, не говоря на тебе, бе. Ето я. Още една рибка. Охо, хубава, по-хубава. Балканка този път. На такова не ми се развива дръжката на макарата, която се каже. Ето е. Хубава, по-хубава риба. Какво стана? Какво стана, брат? Малко по-голяма балканка. Много красива.
Мега студено е. Ето е. Тъпия кеп. Тъпия кеп, бате. Американо. Отново рибката е малка. А? Да, виждам камъните къде са. Преди хвърляне, брат, топиш, защото иначе отиваш на майната си. Аз тая видях, я оттам изкочи. О, оп. Тая е по-хубава, Крисо. Откай кепа. Кепа, брат. О! Ето е балканката. А? Ето е, стигаме клуб 30. Красота, бате. Тук е много хлъзгаво, внимай, брат. Ето тук това е право е... Целих се, ама ме стоях отклоните и... Топи ме въй... О, поп, хубарива, чакай ти откача кепа. Ей, бах, майка му, брат, няма откачане, копале. Дърпай. Какво дърпеш, ще скъсам това, бе? Да. Хубава балканка. Крисо ще успее ли да я кепне? Браво. Я да видим. Браво, много хубава риба. Даже се релизнал Даже се релизна в кеп. Охо, пак изтървах. Пак я изтървах. Ето я. Втора риба на същото място.
Оп, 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 оп. По-хубава риба. Отново балканка. Оп. Поредната американка. Малка на това въблече. Оп, оп, ето, качи си. Втора риба на същото място, на същия воблер. За момента този воблер е най-успешният за днес. Както и... Оп, ето. Трета риба оттам. Три риби вече. Три риби от това. Оп, мамка ти. Оп. Малко по-хубава американка от тия, дето ловяхме долу. Горе де. Искате да ме подкрепите, може да се абонирате за канала ми, да гледате с Крисо какви работи вършиме. В повечето случаи той е с мен на риба. И ще видим следващия път къде ще е. Няма да е тук, ще си изберем някаква друга река. Първо предстои годината, така че се напънем да половим по повече реки тази година. Ще има видеа. Айде, до нови срещи. Ще кажеш нещо. Чао. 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 И до нови срещи. До нови срещи.